Това, което направихте тази вечер, ми дава повод да мисля, че вие ще бъдете най-успешния опит за гърл банда в България, за цялата ни поп-история. Не съм очаквал от нашите деца такава упоритост и решителност. Надявам се, ще продължат и ще покажат още по-добро от себе си. Подкрепяме ги. Добре продължат. Аз съм изправен пред абсолютно невъзможния избор. Кой от тези два невероятни колектива да си тръгне? Sweet 16, вие продължавате с мен. Хора, обичам вас, само това мога да кажа. Силно се надяваме другия път да ни се получат повече нещата и ще работим много. Парчето, което ще пеете е Survivor на Destiny's Child. Много трудно парче определено. Трябва да поработим доста по отношение на това как звучите трите заедно. Sweet 16. Бяхте жестоки. Трите малки грации. Гери, Никол, Мишел и Христина. Много ефектни и много впечатляващи. Гласувайте за Sweet 16 на номер 17-420. Да чуем и коментарите на журито. Мария, да започнем с теб. Жестоки бяхте. Жестоки. Толкова огромен прогрес има от миналия концерт до този. Искрени поздравления за работата. Заки,
страхотен усет и работа си свършил с тия прекрасни малки дечица. Вие пяхте страхотно. Има още какво да работите вокално, за да няма момент на надвикване. Обаче толкова спяти вече звучите, толкова сте заедно, толкова сте красиви, въпреки че в контекст на днешната вечер не знам как. Може би трябва да се обърнете така надясно. Много съм впечатлена от вашето изпълнение и ви благодаря за него. Саня? Не знам дали знаете, обаче в X Factor вие имате две майки и, двама бащи, нищо, че сте от групата на Заки. И аз се чувствам точно така, като някакъв родител, понеже ви родихме, даже ви почти на сила ви събрахме заедно. Ето това, което направихте тая вечер, е доказателство, че сме били толкова прави, толкова прави. Надявам се, че вече и вие самите вярвате в това. Наистина, както Мария каза, тази вечер бяхте заедно. И не сте направили крачка напред. Вие сте просто уникално добри. Единственото, което сте направили, е малко повече да сте заедно. Прекрасни бяхте. Прекрасни. Любо? Да продължа. Много обичам, когато сме прави. Много ми харесва, разбирате ли? Накрая победата е по-сладка. Вие днес бяхте наистина много, много по-добри от всеки друг път. Енергията, която показахте, беше нечовешка. Парчето е изключително трудно и вие убихте всичко в мен. Бяхте абсолютно страхотни. За мен е удоволствие да ви гледам на тази сцена. Благодаря. Заки? Не знам дали си давате сметка колко съм ви благодарен за това, че се представихте така, че да чуя всичко това от колегите си. Те са много критични и когато кажат нещо хубаво, те го имат предвид. И ужасно много ме направихте горди с това, че имахте енергия, че пяхте като... Направо страхотно, няма да казвам като какво. Безспорен факт. Знаете ли обаче кое на мен ми направи най-силно впечатление и продължава да ми прави силно впечатление? Толкова кратко време мина от онзи момент, когато ние ви попитахме, искате ли да бъдете в група и вие почти едногласно казахте на. Ние сме дошли тук да спечелим X Factor сами. Не, казаха така. Така ли беше? От този момент не беше много отдавна във времето. И за изключително кратко време вие не само, че създадохте едно цяло, не само, че сте сближихте, но започнахте вече да звучите и като група и ще звучите все по-добре и по-добре. Това е вашата сцена, на нея вие ще покажете, че можете да израснете и да станете победители. Браво, момичета! Момичета, повярвахте ли вече? Заедно ли сте вече? Да, заедно сме. Дами и господа, Sweet Sixteen търсят пътя към вашите сърца и към голямата сцена. Гласувайте за тях на номер 17 420. Благодарим ви! Успех! Мерси!